Това пак е в Brawl Stars, но обаче в третия епизод. Ще кажеш нещо? Не. Защо? Преди да ви кажа какво той ще каже, абонирайте се с камбанката и искаме 8 лайка. Не повече. Повече, айде. 100 да го кажем. Айде, 100. Като И ще продължаваме с тези видеа готини. Да, само да покажа, тук съм взела абсолютно всички. Той за целия Battle Pass. Да. Сега ще ви покажа нещо. Където съм сигурен, че вие няма да... Не този. Ето този. Не това, а това. Ще гледаш и игра с Бъмбър. Аз съм видела, ай кажа нещо. Кажи нещо. Сега ще ги изкъртиме. Нищо не Добре, ще поканим още един приятел след тази игра, ще го поканим, защото той има потея. Кажи здрасти, де. Здрасти, аз съм Мартин. Няма нужда да се казваш името, защото наричайте ме по-повечето хора ме наричайте Васко Жабата. И пък най-много си по. Защото съм аз казвам се Васило и ме наричайте или Сопол или Васко Жабата. Да, защото си Васко. Наричайте ме Сопол, защото така се казва на Бросна. А който иска да е приятел с мен, пише Сопол и сме приятели. Обещавам, който гледа това видео. Който гледа това видео може да играе с мен. Аз искам това видео да стигна 5000 купи. 5000, това е. Не боя. Бате, ти е във лантап. Нали го някакъв се късва квадрат, бате. Със все такива квадратчета. Защо мен трябва винаги да ме убият? Този. Блок. Всеки ти квадрат. Не. Сгинахме. Това не е честно. Не успех купил. Аз сега ще го поканя. Сега, приятели, ще поканим един наш приятел, където той се поздрави преди малко. Да. Искам да ви кажа, че веднъж аз като влязах в някакво парти, не с тема, а бяха 4. И един ето там. Със сигурно е било някакъв бък. Не е бък, бе. Не се базика. Да кажа на хората, че където снима видеята, той не е руснак и той не е голям. Запомнете. И не е дебел. И не съм жена, да само да ви кажа, що YouTube мисли за мене. Ако знаете, защото не е жена, той още не се е показал как изглежда, но обещавам, ако съберете 100 лайка, ще ви покаже какво му е лице. Ако стана 18, тогава трябва. От 18. Да, знаете, той е четвърта група, така че не му се спрете тук. Да, есента ставам първи клас. Не сме дек. Там е тук се че се лани да се казва някакъв танцуваше. Самата тъпа лъжа. Какво? Аз мразя и аз също. Брат ми. Ехо, брат ми. Брат ми. Опа, убит. Аз заминях, тая ще ми стреля. Майто убил Уенсдей. Да, бе. Айде на малко. Айде. Давай, Вервам. Бате! Тъпата Уенсдей. Ми да, моя. Това се използва. Сега да видим. Ма не след това, само да кажа, че това още не искаше да го кача. Не, бате! Тъпа Уенсдей, тъпа. О, убия. Бел, майки. Не, Бел Спайк.
Не бе. Валя, тя сериозно. Той ме пава, той внимай. Тук е там изчупено. Боби, 1, 5, 4, 5, 5. Кой я щупил, а? Не съм аз, бе. Не знам, брат. Не бе, нали Васко я щупи. Да спасих. Айде на малко се. Бе. Айде така късмета да пропуснете. Батерийка? Там е ужасно. Там е ужасно. Какво да направя да ме... О, имам пауър! Ака си бавничка. О, убих Уенсдей. 354 кръста. Убиха. И може да си защити, може да ги убиваш само, ако не знаеш. Кой? Той. Малко ме гледа. Сега аз сигурно съм направил 1000 умения и 1 килбак. Не загубих само 22 секунди. Изкараме го. Роден съм. Някой трябва да вкара. Едва ли ще успея, то Уенсдей ме дразни. Не бе, бате. Палки! Но тя си пуска макс. Ако хубаво. Виж, всички са натежни, а това е... Кой има типите? Виж, майте, виж това. Нищо. Е така изглежда. Тъп. Защото е тъп. Нищо ти си тъп. О, да, игра. Чената. Аз съм вратаря. Чената! Аз съм вратаря. Чакай, ще видя тук. Телефона ми къде е? И там. Знам ли кой час снимам видео? Да. Правя. Извинете, че се играх. Извинете, че ми така. Че, с кой играш? Той? Играй с това. А то... Не, бе. Не играй с Бил Фейгърската. Не, бе, базикал се, бе. С Леон Велика игра. Шега се, бе. Добре, че играш с чената година бъс. Само може да кемпи в някой храст. О, има 2 Елона. Не, това се стрежи друго. Аз съм вратар. Абе, няма се вратаре, бе. Не съм вратар. Това не ти истински футбол, бе. Да, истински, бе. Не си следил от... Вкараха ни го. Не ги вкарам, побито. Да. Спасих Мартин, той да се радва. На 44 живот съм. Спасих му живота, защото щеш да Ма, той то да умре. мать е много добър. Бъди тъпя, Елон. Аз сега му областявам. Оби, Бъл. И толкова на малко трябваше да го... Така, кърки го. Който. Бързо. Те ме лантапнаха. Аз за това с парите го събирам. За него събирам. Те се боят, добре. Там, ние това, трябва да играем война, не... Ние трябва да играем война. Снимам видео. Те знаят, че да не говоря, защото аз само във вас, само с Пола, майки... Маля. Не, пази Васко! Браво, Васко! Да си Пола, не? Полавка винаги спасява живота на хората. Аз изхарчих гаджета за нищо. Как е он убил Елон, бата? Не. О! Ето това. То сега да звърбе ти каква. Пас имам. Пас бе. Хора, паснете бе! Мата е, пазда съм топката! Мъртви!
Мартин. Вкарай. Карай. Имам такава. И аз имам това. Ти се отрах. Не се усяхме всички. Не, Леон Велики. Бързо чуки, бе. Един път трябва. Карай! Трябва да вкараш. Чакаме. Айде, Лео, айде. Марти! Аз съм Лионел Меси. Лионел Меси. Имам 11 кила. Аз имам 7. Аз имам 2, бате. И 6 умения. Аз имам 7. Не знам. Значи аз имам най-малко умения за сега. 8 купи, айде. Вие го купи. Спечелихте, чакай, Аз изказвам. получих 12. О, мен много по... така се разсветиш. Много е яко. Почнем старта игра. Какво? Ще играем ли? Защо? На малите вече не му се играе, той напуска видеото. Ай, чао, да напускай видеото. Бахте само не дамата си. Майте напусна. Не, тук за Аз съм вратара. Както виждате, аз съм този, където се върти като магара и пише пол. Ма, аз се... Прямо ще го убия, защото ме дразни. То все пак да щеш да е на мен. Ево, първо не става шум. Топ! Един беше на тис. бе! Не знам, бе. Не, стига хоп. Ти, Аз не, съм... за майка му. Аз не стои. Ти колко? Имаше го. Защото съм малък. Хайде да играем в футбола на... Нокаут. Само да се сбие някой по-сега игра. Споко. Не знам. Езди спокако. Сега ще той е много добър като... Този. Да. Имаш предвид Бъмбър. Бръмбър, да. Окей. Само Енза не те убие, защото има препарат за убийство. Не знам. Така за бръмбъри. Само тук да няма Енз. Добре, Енз. Това не е Няма. двамата сме. Ние играем срещу ботки. Не играем също ботки. Аз сега това ще... Виж колко му набих, видя ли? Да, мисля, че е 3000 май. 4180. Добре. Аз заплатам. Не чакай, да се редем. Спайк. Аз. Първо умрял. Бали, то не. То е аз. Той ще ми забие един шамар, не искам. Аз не може го забия в земята. Бата, Между той убие другото, аз шамари. с Бембър мога да ходя и по вода. Ето Аз ще отказах се да играем. Първо нека да играем с първо, където са много застреляни. Това не са ботове, Васко. Той са по-така. Ботове са потребни. Абе, там бе. О, той трябва да ме, тук трябва да ме, тук трябва да ме. Маля. Трябва да мина ли? Май, аз съм Надякъв съм! Това късно. Васко, аз съм надякъв съм. Маля, балонче. О, греем се. Не! Как плюс 2000? Мале, там има някой на малко кръв. Там, хатам. Къде, бе? Той се залекува. Може да изтърпиш. Не мога, бе. Да, ма... След пак до второ място, пак да Е, играем. ще да му купи. Пак да играем. О, още един квест. Сега ще го взема. Чакай. 220. Почти съм взел. Да, за да е купа. Между ето тези звезди тук са безкрайни. Стая да са... За винаги да ще... Дат ми само каза, че има 7000, почти 8000 купи. Аз имам почти 7000. Аз имам 12 кила. Аз почти имам 5000.
Аз имам 6 хиляди. Аз почти имам 7 хиляди. Ето по-повече играеш от мен. Аз се... Преско, аз съм по водата. Да, когато летиш като бръмбър, не разбираш. Защо аз се над водата? Елпимо! Така. Отидох тук във водата. И ти можеш да дойдеш във водата. Добре, аз се падам. Аз Аз се бия срещу фрага. ако Елпимо се опитва да ме убие, Двама ще... срещу един, честно ли е? Не, двама срещу един. Аз това, който ти го убие, аз го имам. Чакай, внимавай. Шалата има пауър. Шалата има пауър. Пазите. Мале, Франк, бягай! Може да бягаш, Васко. Василе! Василе! Не! Една секунда, брат. Една секунда. секунда ли имаше? Да. Да. Минуса на Си плей. Четири. Не. А ти не нужно да казваш да се абонираш за канала, нещата трябва да върши, то Васко го казваше преди да дойдеш. Какво казва? Ботки. Играйте с ботки. Той се казва ботове. Ау, щегваше, бе. Точно го бие на дава удара. Не мога да го бръмбър. Аз ще го... Еми аз го плюх. Добре, защото аз са ти Аз го... го... Сърдък на... Това. 3-5. Аз ти... Нищо, поне нагоре не са, ама нагоре е преднята. Онова там не се казва боде. Има бягай по-добре. Той се скрие там с скъпите хлясти. Не, аз ги нямам. Аз съм доктор, Не, брат, Дарио. Брат, не. Да, то сега да трябва да е добре, да се напикая. Пусти купи. А това без диска. Имбата, аз не знам, тук скоро. Ти купи си я добре. Още... Колко ми остава до 5000? Още малеци. 130. Да, 103. 130 купи, ще ги взема днеска сигурно. А ти го ще дай. Обръща се, не играй! Ще го меш? Светли. Бе, държа, дж. Дж. Ела тук, дж. Дж. Ела, бе, дж. Да, дж. Дж. Да, дж. Дж. Джошо. Това. Аз убих кар на един удар. Ще беше на майна, но... Не беше на Макс. Там бе, вътре. Аз имам пауър. Мале, удрям. А те па заменяха DG. Не! Убий го, за един удар може да го бъдеш. За един удар? Предната. Следвам. Ще следваме. Бе! Не! Аз ще го взема. Ето, след това ще направя. Само това. Искаш ли да ти помогна? Аз имам пала. Да. Така. Аз го бих на един удар. Той отиваш много, аз го победих на Аз имам тръпка. Аз буквално... Ако не го видях, това е буквално one tap на един.
Още и 500. Аз скоро взимам Трябва ли още купи? ще е добър. Аз се берем за ето този. За този се берем. Another day, another dollar. Добре. Тук трябва да се вижда на мистер Пи. Добре. Той е много силен. Добре, мистер Пи. Тъпи силен. Не за този. Той е много слаб. Ой. Не, много е силен. Айде, пускаш плеверът. Ако събера буквално имам бъз и взема 7000 джема, ще взема кит. Ще взема кит от най-силния герой. Она котка. Не е бабо, силен. това ще го купите ли? Ти ще го включва се. Обърни се! Започваме шибана игра. Ами не мога, не ми дава да играм. Номер 1 си ти всички. Да. Ева ми бе! Ева ми бе! Те първо си зареда малко трябва. Тук. Биха кара. Убих я. И по-добре се излекува, защото както виждам, че я пуска, нямаш пуска. Аз ще знам. Такова ли човек, да? Където е на 6 ранки, аз съм на 6 ранки, не знам защо бе. Ясно защо. Добре, айде, чао. Мърсница малка. Да! Имаш... Леон! Честно! Ами има шанс, че ме е вайна. Трябва да бия то. Трябва да го убием. Роза, мале, тя ме пояде ми! Роза, аз сега имам тъпата роза. Ами кука, Убих. Тето място си е добре. Не. О, мага! Бело. Как си убих един Роза убих, където не знам как ти убих избаш. Да само те двамата. Леон трябва. Ето там си ядоса като. Те Роза ме ги уби двамата. Второ място лезе. 8 купи. Ще си добре. Искам това видео да стигна 5000 купи. Скоро взимам стая дълг. Взех един за това. Бят ни е някъде... Това че някъде... Аз знам къде. Точно тук. Почти той тук те е малито. Тук е някъде. Айде да ще пускаш от мен. Да, машина ще избира по-силен. Ще се избира... Брат, я ще избирам по най-силния ми. Изче та първа печели. Аз ще избира най-силния ми герой. Примо. Първо ми е най-силния. Искам със се опитам да стига на 5000 купи. Не. Тоест от тук отгоре да стигна на 5000. Трябва да още 13 купи. Какво? Да, спечели 5000 купи. Не ми да 13. Аз съм 800, не 900. А и аз мога да бия и по-надалеч също. Отхвърли го! Подхвърли го! И го убих. Виж колко съм се насъпил. И аз съм толкова силен. Зът. Аз бягам да заключа. И аз също бягам към тебе. Снимам видео да не изглежда да не пущиш като хубаво.
Аз имам право, ще се хапоя. Айде, бе, ти, бързо. Аз ще го убия. Кавички. А, да, убих го, да. Убих го. Добре, куче. Не мога. Я тая би ги пази за мен. Сега не мога. Има, добре, да. Къде му? Чакай, може да чакаш да си по-наврат. Има пауър, искаш ли? Той ще съм бе. Ама, Иди си Петър, на тук, бе. дай го убим това. И той ще съм бе. Все съм се сърпил. 9 купи. О, даже 11 ти. Аз това съм сърпил. И съм готов. Аз след 2 купи взимам стайдоп. 2 купи. Тая игра да я бием. Тая игра и свършваме това видео за мен. После да мали го. Почти половин час. Не знам това как се ми издържа толкова време на такова видео, не знам. Това е последната игра. Това е... Вие не светете към мен. Що? Това е полезното да се свети. Те я лазим. Приятели, искам да ви кажа, че аз като ставам на 18, а сега съм другата проект ставам на 8. Точно сега трябваше да го убият, плюм на един кръв постави. Той е по-добре бягай. Изтъпи 5 секунди, моля те. Така. Метна го. Не! Пошли да го взема. Не успях да купи. А? Не успях да купи. Ами хора, надявам се Крипър да ви е харесал. Ами до следващия път.